Здравейте! Днес... Здравейте, аз съм Боян. Аз съм Георги и днес ще снимаме още един епизод на Майнкрафт оцеляване на дърво. Ето Боян отзад, прилича малко на разгащен гей. Добре, хора, сега става много голям, сега става вечер и май ще почваме да... Ще засада тук едно дърво. Добре, айде ние да... чакай, аз имам такова, където го кара бързо да расте. Имаш ли такова, където кара бързо да расте? Аз имах такова. Ама ти, ако имаш ли такива, бе? Абе, слагай, а те не се спълват върху това, ама... Абе, имах такова, бе. Някой да има кокали от скелет? Не. Да. Ама тук имам 3 кокала, така че ще ги използвам. Аз отивам да събирам дърва. Оле, гледай, аз съм в Woodbenja, а пък съм долу. Аз съм долу в Woodbenja. Става тъмно. Бояна, ако искаш ходи за трепи, аз ще накарам дървото да израсте. Моля, чай да взема един меч. Абракус, кадабракус, виж сега. Абрака, кадабрака, буп! Това не ще да расте. Носи зле. Това не иска расте. Не, трябва още малко да сложи. Не, то се слага по един път. Не, слага се по много пъти. Ето виж. Порасна ни дърво. И какво яко, гледай колко ни е голямо е. Виж какво ти казах. Си дена съм още коти. Може да избягаме далеч. Да избягаме. Един меч да трепа. Motherfucker, вънка с зомбита. Оле. Ой, крипърчета. Бояна, то го бих. И my heart is broken. Ангеле, дай леглото на ние ще трепим тука. Не умен. Нали е, верно, аз го баси с тия с тия болдън, как се казаха тия, бе? Абе, кажи го костово... Какво това? Абе, не, което може да... Костно масло, пише. Пак Анджелина Джоли. Има драфт. О, баси, якото гледа. Айде де. Бойо, днеска очевидно малко хора има. Да. Очевидно малко зомбита. Ако има камък? Ако има камъни? И екзекюшънър. Да. Бая добро боулер и екзекюшънър. Не, добро комбо екзекюшънър и хокайдър. Да, но... И пускаш дълъг Broken. Как може да се... Ай, сега цапа един меча и... Ай, слизаме долу да трепем зомбаци. Чакай, ма. Бебе, зомби пред вратата, да фак! Това е пред вратата, бе! Гледай го това на стълбите! Боя, дай слизай! Убих го! Убих бебе зомби и съм 6 левел само от него. Ама и той има ли Боя, ай, минаваме тука. може един боулер. Излизай, ако искаш, аз оставам тука. Що? Ела да отръпа. Чакай да си оставя айтамите. Аз съм само меч. И аз имам много работи, заради това ще ги оставя. Добре. О, имам захарна тръстика. Такова... Скелет. Да взема ли торчове? Не. О, скелет. Зомби, хелп. Зомби. Оле, това е скелети. Оле, зомби с лопата! И крипър. Да фак, тия ще те трепат. Не, дай ги води в хода, бе! Настрани бегай! Не мога. Накарам се прегина. Те ще ни последват от педал. Моля ти, долу ли са? Мале, помниш? 24 на 61. Абе, то няма нищо долу. От терасата да ги трепим. Не от тази тераса с дървото, а от другата с гъбата. Но там ще ги трепим. Зомбито с Да лопата. фак, зомбите с лопатата умря. Убих го. Да, бе, вземи му нещо. О, там има зомби вилиджач. Боулера, виж. Оу. Крипър. Ходи го, измами го настрани от къщата. Не мога. Тата къщата. Баси. Какво го правиш, Боби? Боби, виж. Направо го. Ще гръмне. Мале хора, това е супер странният епизод. Оле, как те убиха? Аз ще ти взема айтемите. То аз имам само меч и... Вълна. Кокъл. И вълна имаше. Няма. Добре, аз си взимам само яките работи и слизам долу до трипа с тебе.
Айде, гладиаторе! Се фърлям през гърбата, какво правя тук? Помощ паяк преследва. Какво като преследва това паяк? Да. Най-малко опасното същество. Малка крава. Оставете, нищо нямате да... Има порки! Прасен. Да, прасенце наблизко. Ох, искам да става вече ден. Сутрин, то преди малко стана на още. Много искаш. Чакаме. Бой, къде си? Ма защо не иска никой да играе с мен? Боди си баси бързото, как може? Ай, слизаме заедно, взимай каменен меч и ходим да... Аз не. Нищо. Нищо, никога вече Чай не. да... Абе, ходи си, вземи айтамите, бе, къде те Бой, отрепаха. вече не драв челендж. Добре. Искаш ли А, да не, пия? ух, това е кръва. Бе, човек, стига си убивал дървото, бе. Дай ми дървото. Ама не го взема, едно дърво. Човек, о, бой, Анджи, остави леглото, че... императора се връща. Имаме дърво и бой го попиля. Стига сте са били, че аз ще ви тръпа. Килче! Фак, кой? Килче. Стига, бе. Ню. Скачай долу! Умрях. И аз умрях, хора, долу съм. Умрях. Бой, вземи ми нещата. Вие ми... Аз нищо не съм взел, защото умрях баш когато ти взех айтемите. Ама, някой да ме забере. Абе, аз не мога, аз съм си на мястото, ти си в къщата. Къщата, бе. Паяк, the fuck! Зомби Билоян. Паяка ме преследва, хора. Зомби вилиджър. Две зомбита. Хора, идвайте, помощ. Две зомби. Ама помощ, бе, хора. Ама елате ми помогнете, убиват ма. Еми, ме убиват. Готов съм, прибирам се вкъщи. Yes. Вкъщи съм. Ако ще ми даде нещата, защото нямам грам нищо. Защо? Чакайте малко, защо? Нямам нищо някой да ми даде, иначе ще ви... Аз имам 15 тъмстоун. Не ми трябва. На мен трябва Global Аз събирам дървото. Ангеле, ти знаеш, че на това, което ти му викаш Tombstone е Global Не. Global демек работен камък. Ого. Оле, колко работи има тук, супер! Ние трябва да видим. Да факт, тук е гърмял здравата крипа. Прасенце, разни Аз работи. събирам бял дърво. Аз събирам... колко дърво. Да факт, супер. И вълничка има. Исках да ме убия. Не съм те убила с теб. Аз убих ангел и после и се фърлих и аз и умрях. Абе, няма ли да правим на Боян къщата? Абе, не бе, ние сме в една, бе. У нас ще е обща стая, ама няма правим тройка. Всички върху гелки. Бе, всички върху Боян. Абе, кой ме убива, бе? Абе, хора, стигате, бе. Нека ти Ще ви килна аз. Чай си аз да ви килна един. Георги, аз не съм те убивал. Няма да пускам хака. Аз не съм те убивал. И аз му свалха. Аз няма да пускам хака, Георги, аз не съм те убивал. За какво ще ме убиваш мене? Аз си събирам дърво да оцеляваме по-хубаво. Да, ама никой не ми дава нищо. Ми какво ти дам? Събирай си сам, аз как Ма не, вие ми взехте нещата. Аз не съм нищо взел. Аз не съм те убивал. Ма аз нищо не съм взел. О, ябълк! Продължава ли още колко минути стана? Не знам. Георги, тази команда няма да се получи. Да, ма много е дълго името. Коя? Да, не Тук сте. запълнете с такова. Абе, Боя, какво правиш ти си на някаква гора извънземна, на по-далеч от къщата, отколкото трябва да си? А то къде? Оле, зомби вилиджър баш по дърветата. А някой пипал ли ми айтамите? Аз не съм, аз бях извън Аз къщата. като те убих. Бобене, идвам при теб и ти влача едно зомби за покана. Ето ти едно зомби вилиджър. Абе, помощ, бе! Помощ, бе! Кой да малко топката, бе? Еми, кай го Аз на не мога да го Георги. спокоя топката, защото ма Кай го трепе. на Георги, човек. Идвам, бе. Ай, спирам се. Ма някой да ми помага или поне да... Ако ще правим мината.
Георги, Зомби вилиджър с златна каска. Зомби с златна каска. аз си взимам. Не, за мен си е, сори. И е енчантната при това. Я къде? Да мри, бе, факай са. Факай са. Ти да не си гледаш Шарло Хекс, бе. Абе, човек, бе, мани са, бе, то си е за мен това. О, ябълка взех. Супер шлемче. Ма нямам шлем. Аз си взех ябълка. Но да. О, ще убия една овца. Тъпата дори не даде шлем. Тъпото му. Ма хора, някой верно да ми даде витамин, аз ще умра без витамин. Ма аз не мога. И аз. Аз не съм. Ангел са всичките, знам ги. Не са у мен. А кой е направил това с терасата ни? Не знам. Бой, ти ли направи това? Не. Аз не съм в къщата. Не, аз. Защото супер е бъгнато това. Аз не съм в къщата, аз съм отвън където. Всичко ми взехте, бе, хора, не сте гадни. Ма аз нищо не съм ти взимал. И аз. Ангел би трябвало да е, защото Моят дете са изчезнали айтъм. не може да изчезват. Моля. Те изчезват след 15 минути, аз не съм бягал толкова. Някой тук прави мина. А кой ще прави мина? А, Ангел е там. Не, аз съм. А някой моля ви за да ми даде дърво. Заради това, че ми го взехте. Аз съм 19 дърво, ама да, аз си го събрах. Аз имах необработено. Ето ми ги айтамите са ми в честа. Не са тези. Това не са ми айтамите. О? Взели сте ми айтамите, пъдър си. Мога някой да... Аз не съм затворил. Ще да веза. Ето ми ги нещата. Хора, кой иска да направя още дървета около къщата? Момент само. Аз ще направя още. Добре, някой има ли кокали? Аз... Може ли? Чакай да видя. Анга, ела горе. Няма. Добре. Май съм чист. Няма в чест кокали. О, аз съм фрашкан сайта на човек. И аз. Да, от моите айтами. Аз да съм... О, Абе, аз не съм тъпо, е. Ще шлакна на дърво тук. Цък. Влезнах в дърво. Баси ниското мършаво дърво. Това не е заредил тук. А кой ще прави мината? Аз. Чакай само да се Бобен е кул. Бояна, го гледа ли, бе? Боян Кик. Защо пишеш? Какво пишеш? Някой е написал Боян е... Ами, Бобен... Бобен е кур. Човек, вие не знаете как да използвате командите, бе. Ма аз това не съм го писал аз. Мамо, ти шла бидеш. Ти хопа, Майнкрафт да има такова. Да, снимаме клип. В момента. Клипа не стане ли малко дълъг? Не. Екстра едва на аз. Аз съм го снял. Да. Паднах това. Боя не бе, стига си падал, бе, тъпак. Ти си тъпак. Ти си тъпак. Някой се зидал в хола. Аз! Шегувам се. Йо! Моля ви се, млъкнете, защото снимаме. Тихо е, Мария. Що е? Идиот. Тук е станало страшно, бе. Аз искам да... Аз си събирам малко дърво, че нямам грам дърво. Две вълна. Колко вълна? Две. Аз излегах в църква. Не си, там си. Го Бобен е кул. Искаш ли аз да лепна? Ако искате лефтвайте, аз ще спирам и без това видеото след малко. След 20 минути. Аре са влизаме. Какво правиш? Сол ли ще сипваш? Съвсем малко сипа, нали? Не дай по-добре това, е. Само си го хъбиш. Чакайте си аз да правя нещичко. Гоше, аз събирам каблстон много и много. Ай, няма ли подковате? Бале, Бояна, ако ми се паде електролизър. Тихо. Да знаеш, че Георги убих. Лъжец мръсен. Ето ми ги айтамите, всичките са ми от това. У Ангел. Значи, това най-полезно да пиш. Имаш ли PlayStation? Да. Това играш на него. Ето ми ги айтамите, аз се чудах къде са. Викам, това най-полезно да пиш, ами това не би. Аз направих нова мина. Да. Имаш ли абонамент? Не. Ами как играш тогава? Получим ти. Ма той иска абонамент, това е. Бой, идваш ли в мината? Аз съм на PlayStation, не? Все така. Ти играш ли, бе? Това се звуки да
Боти, ново мина ли правиш? Си бах ти държа човек. И аз правя една мина. Вчера ба. Вчера бах ти живе, днес къдеш. Аз съм майка. Всеки ден вали. Да ти помогна? Или Пет кава вечер, от сега, Ева, някой го каже правилно. или половина. Какво? Чай, че ти звънят.